Don't think I can't feel that there's something wrong. You've been the sweetest part of my life for so long. Добре дошли, скъпи гости, давам думата на децата. Този път тържеството ще е внесено от тях. Добре дошли, скъпи родители и гости. Навред зелено, лесове, гори до кръгозора, зелени чук, долове, зеленина потъва взора. Зелено къпят се очите, зелено къпят се душата, смарагдени са планините и сенките и светлината. Зелени красотина Майя, кипи живот в сила мощна. Вред рай зелен, о, вред се тая, природа царствено разкошна. Навън се чуват веселите птици, тайна цветя, жужжат пчели, порушват се и първите треви, огласят ни навред детски смях и песни, съпроводени с игри чудесни. Със свое авторско стихотворение иска да ни поздрави Емилия Тосева. Моля да я аплодираме. Тя е наша мила дружка, тя е първа веселушка, тя е малка, но красива, тя е като зелодия, тя е мила и добра. Тя е Коледа! В началото на нашето тържество ще чуете стихотворението Пролет от Иван Вазов в изпълнение на Асен Димов, Здравко Йорданова, Атанас Костаджинов и Стелян Близнаков. Пролетта в ветровете вява бързо по ветрете и далече от нас се вяват студовете студовете. Планини се разледеняват, поток шърти из морали, небеса се заведряват, дошумяват си да брават. Птичетата ясно пеят, по край вищичките вади, и тук и там цвете блед, агънцата по ливадите. Пролет, всички разсяни, деца от рано стаят по полето, тямо да живеят и играят. След като чуете приветствие към първото цвете, кокичето, с стихотворението Кокиченце, момиченце, в изпълнение на Стефан Щерев, и Емилия Тосева, Пролет на кокичето. Моя майчка кокиченце, стъпонежно стъпоте, що дошъл си толкова сравно само сърчи? Аз дошъл съм към детето с радост да ви известя, че тази зима си отиде и пристига в света. С растежа на първото пролетно цвете идват и първите пролетни птички. Ще чуете стихотворението Лястовичка от Иван Вазов в изпълнение на Виктория Ташева, Антуан Попов, Венцислав Кунчев и Елена Андреева в ролята на Лястовичката. Лястовичка, ти помила, отде идеш тази жена. Да си беше ти купила, да е весел това на вас. Който аз съм посред от далечните страни, без да носите по мене и да пролет ясни дни. Следва да се насладите на музика. Лястовичка ще пее пилече, горката като време чувства. Младост носи твоята песен, дядо, твоите следва да се насладите на музиката и изпълнението на веселата детска песничка Лястовичка, която птичката разказва важни неща за света на своите деца. Музика, Тричко, текст Рам Василев. Песничката изпълняват учениците от 3-я клас. И всяка сутрин слушам аз как чурулика пее.
пролитащи от цвят на цвят, са дошли да ни покажат колко са красиви и нежни. Стихотворението Пеперуда от Кирил Христов ще видите и слушате в изпълнение на Розовата пеперуда Магдалена Кирчева. Пеперуда Виктория Ташева. След непознати пролетни цветя си вие постъпливат пеперуда. Лица красивите да гасне тя, а всеко вече го прочуда. Най-после погледа на певца цвят подвежда с тъглата и стройно. Докосва се на трепетни крилца, понесоха я мигом на спокойно. Пеперудките ми прошепнаха, че скоро идва пролетта. Но дали сте готови да я посрещнете, деца? Това ще видим, когато разпознаете символите, които ни подсказват, че настъпва сезона на пробуждането за нов живот. За тази цел пеперудките са ви подготвили няколко батанки. Ще се справите ли? Могат да помогнат в отговорите и родителите. Рибар без сак, без мрежа, край гьол за риба чака. Но хваща той обаче такава, която клака. Що е това? Штърка. Ядеш вярно да говоря? Вярно, добре. Всеки ходиш по полето на откритото път небето. Вятър духа не гази, не гаси, бие слънце и грее. Не топи ги, ще познаем ли кой са те. Кои са те? Що е това? Веки, спри си някъде. Ядеш вярно. Ако искате да отлепете деца, първо да се видят отговори. Вярно. Социална ягодка прилича на черни точки яйца. По тях ти разбираш на колко години е сега. Може да ги оставите. Без прозорец, без вред. Вратика, пълна къща с щетина. Вики, моля се изпява. Какво ще разпочне? Право на всички участници. Ранце е много доволна от това, ще отговори усещам, че скоро ще дойде и при нас. За да повдигнем още празничното ви настроение, сме подготвили една весела, смешна и забавна сценка по произведение на Ран Василев, Пачеланец, която се казва Измет, Шазо, Стела Точева, Донята Светлаша, Баба Солана, изпълнява Вяра Андреева, Дана Елена Андреева, Хроника на Пачеланчо, Бенелин Трайтов, Канчо Георги Шопов и Ника изпълнява Ивана Манчева. Права дума, дума в моите юнаци, сред планински въздух, сред китни, дъбрави и стройни богати, човек подмладява, зато и още утре, дали не